Здравейте! Аз съм Пламен Андонов, а това е българският криптоканал. Тест. Добър ден, вечер. 7:30, добър вечер. Минавам през чата. Значи, първо, добър вечер на Алекс, Топгън, Тодор, Топгън отново, пак Топгън, Сатоши. Травис, как се казва, е така само слуша, известен футболист от NFL, взел 20 милиона за реклама, че можеш да сложиш 2 в 1 вакцина за COVID и грип. Не го бил направил за парите, а защото смяташ, че това е най-доброто негово семейство. Така само слуша, като не ги е направил за парите, защото той е взел тия 20 милиона вместо ги дари някъде. Добър въпрос. Той, Binance, ясно, че ще плати милиарди, айде да работи онзи от кафе, за да малко не сега кракен, като познаха Сан Франциско. Bring it. Сити изповяда релига непозната на много хора. Добро утро тук. Привет на всички, здрасти от Узда, здрасти Стефан, здрасти Орлин. BlackRock ще са терена и на нова година влизат с гръм и трясък. Човек, къв дук, ти ще припаднеш, храни се. Да. Трябваше да здрав с другия петък. Ще съм здрав с другия петък. Капай, после ще кажеш, че ще е кратък дук. По-добре да започне по-късно, отколкото да започне по-рано. Чакай, че тук що прочетах. Внимавай, Пламен държи на Пламен. Пламен държи на пиене много. Само секунда, какво ще я правя? Защо отворих месенджер? Какво ще я пиша? Значи, само секунда, какво ще я пиша, бе? Какво ще я правя? Защо отворих месенджер? Сети защо. Така, готови сме, продължаваме напред, значи сега. Плаване, гладна мечка, хорона играе, ама виж началото на коментарите, това за COVID е футболиста, прочета го. Супер видео за бинанската, я умре, я не. Той и биткоина умира вече 100 години, 100 пъти. Так му изгледах първа част и втора част, професор Красмин Петров, коментара излишен, но ева на Пламен. Единственият в БГ, който му стиска да каже истината на всеки голям си. Благодаря за добрите думи. Просто имам мнение и не ме е срам да си го споделя. И знам, че много хора не са съгласни с моето мнение, но това не означава, че аз трябва да изневерявам на себе си, на кой съм, на какво мисля. Казвам, защото наистина вие, хората, които са по-отскоро в биткоин от мен, две неща трябва да имате предвид. Едното е, че съм по-отдавна от вас, нали, който е от 2020-2021, то е 2-3 години. Аз съм 2017, това са 6 години, но и другото, вие ме виждате, аз наистина харесвам биткоин, искам да го подкрепя. Съответно, нали се сещате, че преди да имам канал, аз не съм спрял да говоря на тема биткоин. Съвсем сериозно, мисля, вие знаете само Пламен,
от доброто крипто. Нали, патреони са главно тия, които са идвали на среща и що годи са ме опознали и на живо. И са видяли, нали, какви са разликите, колко са те и кои са между Пламен в доброто крипто и Пламен на живо. Но мисълта ми беше, че Пламен биткойнера на страна от канала и от доброто крипто си го има от 2017-та. И от 2017-та да говориш на тема биткоин, да си положително настроен през целия меч пазар, 2018-2019-та, да говориш това не е понзи, това е бъдещето, не знам с какво. Наистина беше трудно. Така че да ми стиска да кажа истината на всеки, не, на тема биткоин, няма никой на който да не му каже какво мисля. Нали? И защо той според мен е в грешка, ако говори глупости на тема биткоин? Просто защото е много важно. По-важно от това няма. Прилна тема политика, о човек, всеки има право на мнение, всеки си мисли неговите неща, кой крив, кой прав, кой краде, кой не краде, кой помага на България, кой не, всеки си има неговото мнение, там въобще не съм меса, нямам никакво твърдо мнение, не ги знам, но на тема биткоин имам твърдо мнение и като кажа твърдо мнение означава, че съм готов да си кажа аргументите, да си кажа какво знам и какво не знам, някой ако ми каже плане, като дойдат квантовите компютри, кой ще стане, не знам, реалността е, че не знам, наистина не знам, но разчитам на по-умни хора от мен, на инженери, че ще направят нещо, което е разчитане. Това вече наистина до голяма степен е въпрос на вяра, въпреки до голяма степен е и въпрос на статистика. Като излезе някакъв проблем, обикновено човечеството го решава. И въпросът е, че този проблем няма да бъде само за биткоин, той ще бъде за хиляди на други неща. Така че най-вероятно ще бъде този проблем решен и решението ще се имплементира в биткоин. Така. Има много неща, които не знам, но за нещата, които знам и си имам твърдо мнение за тях, си ги казвам. И на професора ще ги кажа, и на всеки ще ги кажа. Здрасти, Жоржо, здрасти, Орлин, здрасти, Георги. Ние сме там, Гандалф, след 3000 години. Мате умрял, ма. Пълне, вземи, хапни нещо, човек, че трябва да се яде. Препоръчвам ти мляко с кафе. Хладилниците за всеки DM ги има. Мляко с кафе. Австрия си е правени с няколко биосолети и всеки малък биомагазин си ти. Днеска съм на, както написах по-рано, на една ябълка и един банан, плюс една кола Zero и едно и две кафета с мляко. Но нормални кафета от ние в пластмасовата чашка, да ги правят в кварталните магазинчета. Така че взех да припадвам, обаче сега вече хапнах още един банан и хапнах едно протеиново барче, което е едни 400 калории, 350 калории. И за вечера ще ям таратор. И това е. Те, че днес съм твърдо под 1000 калории. Отслабвам в момента. Доволен съм от резултатите си. Всяка седмица или всеки две седмици виждам така движение надолу в килограмите. Бях качил просто покрай конференците. Много стрес, много застояване, много не знам с какво. Бях качил килограми. И сега свалям. И съм доволен с прогреса си и продължавам с тактиката. Някои ще са конкуренти. Чакай, че се засмях много на Verified. За биткоин от Binance, за биткоин от Binance. Готов да се го купи. Добър вечер, Чукандури. Така, само Пламен първо е научил професия, откраднал е занаят. Кариерата да върви. Първо инвестираш в себе си, после като си постъпиш на краката, почваш да си учиш на финанси и инвестиции. Чакай, че старах нещо, тук има разговор. Малко микрофона, ламка, усили. Добре, усилвам го. Така, тест. Вече трябва да изнащам по-целен микрофона. Чува се как Пламен беше толкова спокоен при коментарите и анализите на професора. От уважение към човека го направих. Естествено, че вътрешно съм бил Oh my God, Jesus fucking Christ. Но просто знам, че после този запис може да стигне до него и по никакъв начин не искам да бъда груб. От уважение към професор. Купуйте сега, защото след много години отиваме на стока. Като има квантови компютри за атаки, така ще има и копане. И ще им се анахилират взаимно мощностите. Само че Пламен. Това на какво е отговор не мога да разбера? На нищо не е отговор. Просто тук е стръга. Само че Пламен първо е научил професия. Откраднал е занаят. Не съм го откраднал. Научил съм го. Кариерата да върви, така е, работи здраво. До 28 година, 28 годишен,
Работих, първи неговия приоритет ми беше работа. Работих здраво над кариерата. Ма здраво. Всяка събота и неделя уча програмиране, работя от понеделник до петък, от фирма в фирма скачам, постоянно търся развитие, постоянно уча новите технологии. И ти като си начинаеш програмист, ти нищо не знаеш. Всичко за тебе е ново. Казвам ти примерно напред контакт форма, кой начава да се напише там име, имейл, адрес, телефон, съобщение. Изпрати. Ти не знаеш, че никога през живота си не си правил контакт форма. Сега да правиш контакт форма за първи път, си, о май гот, човек, направи контакт форма. След това примерно ти кажат, трябва да направиш сега профил, нали, за онлайн профил в някакъв сайт. Сега за първи път правиш качване на снимка, правиш това, правиш това, сейваш някакви данни в базата данни, не знам с какво. Или пък някакви фронтенд неща сега да правиш, дет никога преди това не си ги правил, някакви анимации, някакви не знам с какво. И съответно, нали, мислиш, всичко е ново, всичко е ново, всичко е ново. И колкото повече нагоре вървиш, толкова по-рядко научаваш нещо ново. И на 28 ударих едно, не че няма къде да се развивам, не че съм приключил карам програмирането, не е останал програмен език, който да научи или не знам с какво, но в един момент става вече cost ineffective. Труда, който ти даваш къмто това, което получаваш като допълнителни пари, е много ниско. Не си заслужава вече да се трудиш повече над себе си, защото докато си джуниор и мид, можеш все още буквално да си удвояваш дохода за една година труд, ако на 100% бачкаш много яко. Обаче в един момент вече няма възможности. И в България ударих без съмнение, преди земна с Англия, ударих тавана на възможности. Вече нямаше на къде по-нагоре да си удвоявам заплатата и заминаването до Англия ми е почти утруй. Началник на диета ли си да? Е, смисъл, какво диета? Ям каквото искам сравнително, но просто ограничавам в яденето. Но не е да гладувам или знам с кого. Днеска просто имаше много работа, както вчера беше същата работа. Вчера не бях ял до 6:30-7 вечерта. Но това беше просто заради работа върху биткоин бара, а не че гладувам с цел да отслабвам. Според мен това не е добра идея. Хафай по нещо сутрин, окей, малко, хафай по нещо на обяд, хафай по нещо вечер, или преди две ядения на обяд и вечер, на всеки различно, някой казва, аз без три ядения не мога, аз също мога, мога и с едно ядене на ден, мога и с две ядения на ден. И мислята ми беше, че е такова, че съм на диета в смисъл на ограничаване на калориите на ден. Така, сега, пичо, искам да ви споделя нещо, преди да започнем съдържанието за днеска. Виждате ли тая схема? Тая схема е на част от бара. Окей? Okay? Тая схема е на част от бара. Значи, това, което виждаме на тая схема е една стая, която, ето тук е вратата. Тук е вратата. Окей? Okay? Която, когато влезеш през тая врата, чакай, така ще правя. Ето тук е вратата. Окей? Okay? Когато влезеш през тая врата, имаш чакай, това не мога да върна сега. Фак. Имаш ей тук едно коридорче, празно, малко. Абе, човек, той не ми дава да връща. Окей, вече ми дава. И ей тук имаш една мини стаичка. Това е около 3-4 метра. Ей това нещо. И ето тук се получава една по-голяма стаичка. Нали? Както и това може да го броим за стая по принцип, но е по... как да кажа, по-тука не знам защо по него. Идеята е, че тая дистанция тука е доста по-голяма отколкото тая дистанция тука. Тука на тази визуализация съм правил, не си личи толкова много. Това е да бара, слушайте внимателно. Значи сега, идеята е, че това е част от бара, това не е бара, това е част от бара. Има специална стая, която мислим да я направим на Game Room. Само това ще споделя с вас. Нищо друго няма да споделям с вас, обвързано с бара. Искам да изненада, искам на живо да го видите, искам да се накефте мега яко и така нататък. Така. Но, мислим да едната стая да я превърнем в геймрум. Купуваме барбарони. 10 на брой барбарони. Барбарони. Барбарони означава ей тия неща. Ей тия. Ей такия неща ще стеем. Барбарончета. Ей такия. Взяваме 10 различни барбарони. Да, ще им направим, може би, някакъв... не е задължително, някакъв биткоин брандинг, но не е задължително. И слагаме 10 барбарона и тук. Слагаме два телевизора в двата края. И сме закупили вече PlayStation. Отварям, гледайте, пиша в Google. Ozone PlayStation 5. Нощи не се шегувам, до 3 часа съм стоял да сравнявам оферти и не знам с какво, за да може да купим най-ефтиният PlayStation. Ето го, Ozone PlayStation. И
Тук не ми излиза обаче идеята, че има няколко варианти. Само забележи, това е приордър. То го няма, разбирате ли? Това реално в момента не може да окупиш. Ако ти им тук е фейтоа Марвел, това е само играта, няма го PlayStation. Аз имам чувство, всички са продадени вече, разбирате ли? Всички са продадени. И ако цъхнем тук на Ragnarok, пак е играта просто, PlayStation го няма. Те спуснаха на 850 лева PlayStation-и и избиха рибата и всичко са продадени. Съвсем сериозно. И така, да, купили сме PlayStation за таковата. За бара. И колебанеца, моята идея е от другата страна сложим Xbox, а не PlayStation. От едната страна PlayStation, от другата страна Xbox или Nintendo Switch. И идеята е следната. Тия двама човека, които са и тука, играят на този телевизор. Тия двамата човека, които са и тука, играят на този телевизор. А това е компания, която може да е обща цяла компания, 10 човека, като двама играят на този телевизор, двама играят на този телевизор, 4 човека т.е. играят и да кажем 6 човека просто гледат. И тия, които гледат, те буквалното могат да гледат в едната посока, където играят при Mortal Kombat или някакво рали. След това пък гледат на другата посока и там играят, нали, FIFA. И нали, където има повече емоция в момента, гледам в едната посока или гледам в другата посока. Ай тук идеята е да бъде дартс, където буквално тук имаш достатъчна дистанция, за да можеш да имаш така 3-4 метра разстояние, за да можеш да хвърлиш звездичката, нали, стреличката, нали, да ни бъдеш твърде близко. И тук да бъде дартс, но не съм сигурен, че бъде дартс. Мислих ми го другото нещо, какво си мислих? Аркейд игри. Аркейд игри, примерно да сложим, или джага. Само че имам чувство, че тук за джага беше тясно и заради това го смятах, че ей тук е за джага добре, обаче не искам пък да похабявам цялото пространство за джага. Заради това пък може би ще сложим джага ей тук. Ей тук до вратата ще сложим джагата и ей тук, нали, е така ще са ръчките от тая страна за двамата играчи, ей така. И от тая страна за тия двама играчи, ей така. И тук имаш 4 човека, които играят на джага. Съответно дартса отпада. Тук ще трябва да бъде пак Nintendo Switch или нещо друго. А ето тук са ти хората с барбароните. И другото, което ни показах, е тия квадратните квадратчета, не кръкчета. Те са маси. Идеята е от бара горе, защото това е под земята. От бара горе си вземаш бургер, си вземаш тортила, си вземаш биричка, си вземаш коктейли, си вземаш не знам си какво. И така. Значи, веднага искам да направя реклама на нещо в бара. Като казвам реклама, искам просто да го обявя. Как че това ще е единственото нещо, което ще обявя, обаче се обявя още едно нещо. Днеска имахме невероятна среща с един саплайер, който доставя безалкохолни алкохолни напитки. Супер ниско алкохолни напитки. Значи това е алкохолна напитка, от която е екстрактнат по някакъв начин алкохола. И поради тая причина, буквално, ще имаме бира с 0,01% алкохол, обаче която има хубав вкус. Безалкохолна бира. Ще имаме Aperol Spritz, който обаче ще има вкуса на истински Aperol Spritz, обаче без алкохол в него. С много-много нисък алкохол. То реално няма да е без алкохол, но много-много нисък алкохол. Дед Дрегера не мога хвани. И по този начин, нали знаете как обикновено аз съм шофьора, тая вечер не мога пия. Пак ще пиеш, обаче няма да се напиваш. Значи имаме вино, ще имаме, забравих какви бяха другите често, някакви алкохоли бяха, с които ще правим безалкохолни коктейли. 3-4 коктейла ще има, безалкохолна бира и така. Просто исках да го спомена, защото често казвам, много ми хареса като идея и според мен запълва една такава ниша, особено пък примерно за бремени дами и така нататък, които хем искат да пинат, обаче знаят, че не трябва да пият. Вкуса е трудно различим, наистина. Пробвах Aperol шприца, пробвах два коктейла, какво беше? Джинс тоник пробвах и какво беше другото, не мога да се сетя. И наистина имаше вкус като на оригиналния коктейл. И а също време, то ли може би дори леко се чувства алкохола, ама супер леко, супер леко. Просто не може да кажеш, че това е алкохолна напитка. И така, това е което иска да споделя с вас. След малко ще пусна анкета, какво мислите за идеята за Gaming Room. Харесва ли ви? Не ви ли харесва?
Така, значи, какво мислите за Play Gaming Room-а? Харесва ми, ще цъкам на PS Darts. Тъй, не ми харесва, не ми харесва, обаче ако на някой не му хареса, просто да не ходи там. И второ, че бъде приемо, не бих се възползвал от него. Защото идеята е, ние имаме залът, нали? Така не, че имаме залът. И се чудим с какво да я запълним. Една от нещата, които аз лично бих искал да имаме в бара, е такова нещо. Така че всеки да си гласува за това, били се възползвал или не, звучи ли му добре или не. И минавам през чата на бързо да прочета. Какво сте писали досега? Наживо Пламен говори много бавно. А тоя Bitcoin Bar в София ли е? Да, в София е. Бара ще се казва Барби и ще е целият в розово. Барби. Час половина стрим, 30 минути в сене, докато почне. После си говори колко сме дълги. Хайде не. Колко сме дълги, конча дълги бе. За 20 лева ще споделя и повече. Марбурчо е 5-6 лева. И BMW Куб България ще си правим сбирка на криптофеновете на Куба, там като поутихне малко първоначалния хайп. Найс. И накрая Nintendo човек. Чакай, скучали ли какво са това? За 20 лева ще споделя и повече, ще споделя и повече. Какво, какво? Чакай, че изтървах. Какво? Място за джага там, бе! Аз също не съм фен на джагата. Еми, без джага тогава. И се случва... Аз заради това питам, че да знам да купуваме или джага. Не, да купим някаква джага там 500 кг, да я замъкнем и после да се окаже, че никой не би се възползвал. Paint Skills 9 out of 10. И от оставащия час и половина е за този превъзходен бар. Ще сложи ли едно 20 минути да си поговорим за крипто? Брат, ако бара за тебе не е важна тема, наистина, ако бара за тебе не е важна тема, нямаш място в този канал. Така ще се изразя. Съвсем сериозно. В смисъл, ако не си развълнува за бара, ако нямаш търпение за отварянето му на 1 декември, не те искам в моя канал. Отивай да гледаш други крипто канали, които ни отварят крипто барове, и където говорят само на тема крипто. Like, bye! Смисъл, това не е твоето място. Не се оплаквай, това просто не е твоето място. Губиш си времето да пишеш, да не мислиш сега, що си го написал това. О май год, човек, веднага скачам, веднага ти покрия новините. Like, брат, chillax, mate. Ако не си с нас, ако не стъчваш с правната тълпа, просто не ти е тук място. Вместо бар, защо не направиш биткоин клуб? Ами той ще се каза bar and dinner. И отново ще видим, има шанс да го сегрегираме буквално. Това е бар частта, това е динър частта, това е плей частта и това е друга част. Пламен Крачмаря. Значи всичките ще въбия на бройка, защото е де, че издържа при япад на земята. Само казвам. Тренирах докато бях в Салвадор. Пичвете бяха в Салвадор. Основно Димо знаят за какво стана въпрос. Мисъл да има членска маса и отделно клиенти извън членовете на клуба. Помислям, може да има членски и нещо такова. Служи пилон, не джага. То гейминг клуб има. Като излезеш от метростанция Младост 3 в посока Калфанд, в един нов блок, всеки събота и неделя, папетата цъкат игрички. Ми билярд има една... Няма място за билярд. Просто няма място за билярд. Дай да видим. 50 човека гласували. 65% казва, че им харесва идеята и 35% казва, че не биха се възползвали, което за мен е добре. Ако само 30% бяха казали, че биха се възползвали, ще за мен да бъде като 30% пак е добре, нали? 10% ако само биха се възползвали, тогава вече е под въпрос. Но 65% е доста добре. Мазето е за пилони, напълно съм съгласен. Добре, дайте започваме с държанието до днеска, че някои хора почнаха да се сърдят. Тей, сега. Започваме с
Сега твита на Binance, на CEO-то. Чакай само секунда, това го премести малко по-назад. Значи, започваме с твита от CZ, окей? Докато нямахме този твит от CZ, нямаше как на 100% да сме сигурни, нали, реални ли са нещата и така нататък. И CZ твитна. Днес аз слизам от ролята си като CEO на Binance. Разбира се, той казва, не беше лесно да се откажа от позицията си. Емоционално не беше лесно. Но, знам, че това е правилното решение. Правилното нещо, което аз да направя. Правил съм грешки и аз трябва да поема отговорността. Това е най-доброто нещо, което може да стане за нашата общност, за Binance, а и за мен самия. Добре. Binance вече не е едно бебе, не е едно дете. Време е да го оставя да бяга, да върви да бяга. Значи не е вече бебе, може да върви да бяга. Знам, че Binance ще продължи да се развива и да става все по-добър. Имам удоволствието да ви кажа, че Ричард Тенг, нашото бившо Global Head of Regional Markets, е избран да бъде новият CEO на Binance. Ричард е много добре квалифициран лидер и с над 3 десетилетия опит в финансовата индустрия и опит с регулаторите, той ще навигира компанията през следващия ти период на растеж. Той ще направи така, че Binance да дава възможно най-добри услуги да има най-добра сигурност, прозрачност, да следва регулациите и да расте. Преди да влезе в Binance, да започне работа в Binance, Ричард е бил CEO и финансов сервиси, регулатори, authority в Абу Даби Global Markets, Chief Regulatory Office в Singapore Exchange и Director of Corporate Finance in the Monetary Authority Singapore. С Ричард и целият екип в Binance съм сигурен, че най-добрите дни на този екшенч те първа предстоят. Като един shareholder, значи има част от компанията е негова, и бъвш CEO с много познание в сферата и за компанията, ще отговарям на който поиска по някакъв момент помощ или консултация от мен. Ако нещата, които те ме питат, следват законите на Съединените американски щати и техните регулатори. С други думи, той казва, ако някой колега ме пита, брат, ние прахме ли пари, как прахме пари, кажи как да изберем ни пари, той казва, няма мога да отговоря на тия въпрос. Нещо такова означава това изречение. Значи, целият този пост от CD, като го прочетеш, как да кажа, звучи все едно всичко е розово, все едно всичко е окей, все едно няма никакви проблеми, все едно CZ просто слиза от компанията, решил да си вземе почивка и си казва, да, не съм бил перфектният шеф, може би има по-добър, по-подходящ човек от мене и аз в момента го оставам, нали, той да стане шефа на фирмата, за да може фирмата да расте максимално бързо. От това, което прочетахме до момента, той просто казва, че няма съм повече шефа на Binance, трудно ми беше да се откажа, правил съм грешки, трябва да се поема да си нося кръста. Най-доброто за мен и общността и за Binance компанията е да сляза като шеф. Binance вече е пораснала компания, Ричард че е новото CEO, той е много опитен, работи в тия компании, най-доброто за Binance те първа идва, аз винаги съм на среща, помагам, освен ако не ме питате нелегални въпроси. Така че, какво следва за мен? Ами първо, ще почина. И сега следния въпрос, ще си починиш в една стаечка 2 на 2 с легло или не съм имал нито един ден, в който наистина да съм почивка, с други думи телефона ми да е изключен, за последните 6 години и половина. След всичкият този бач,
най-вероятно малко пасивно ще инвестирам. И може би ще инвестирам в някакви стартъпи и биотехнологии. И се радвам, че имам повече свободно време да разглеждам DeFi проекти. Добре, звучи се едно човека буквално малко ще чилаксва и ще пак, щото е криптоджиеш си и цъка в криптото. Вика, не мога, не го виждам да стана отново CEO на стартъп компания. Доста съм убеден, че просто изкарах късмет като предприемач и това ми беше един път живота. Ако има хора, които искат аз да им помагам, може да има определена бройка предприемачи, младоци, които аз да им помагам и да ги коучам. Ако не да ги уча, то поне може би ще мога да им помогна да им кажа какво да не правят. Значи според мен това, което четем тук, плюс това, което прочетахме и тук горе, означава, че Сизи на 100% е бил наясно, че Binance са правили нелегални неща. И не съм учуден. Нали? Моето лично мнение винаги е било, че борсите имат твърде много власт. А знаем, властта корумпира. Нали? Виждаш ордер буковете, виждаш не знам с какво, свързват с всякакви хора с тебе, дескат си парите. Всяки щуроти се случват. Той имаш възможността да нарушиш този закон, ти знаеш, че ще ги нарушиш. Обаче, говорим за милиарди. Как да кажеш не на милиардите? Нали? И той каза, говоряки на тема какво да не правиш, искам да заявя, че съм горд, че все пак Съединените американски щати, техните регулатори и агенции не обвиняват Binance за това, че са си играли с парите на хората и са ги правили нещо нелегално с тях. С други думи, за разлика от Alameda, които се изтъргуваха до нула, нали? Вземат биткоините на техните клиенти, като ги лъжат, че биткоините им са в борсата, а в същото време те ги търгуват и ги търгуват до нулата. Не да ги търгуват до 2x, до 3x, до 5x, до 10x, ами ги търгуват до нулата. Разбирате ли за какво става въпрос? Регулаторите на Съединените американски щати не обвиняват Binance в каквато и да било market manipulation. Това направо съм учуден, че е така. Аз лично бих очаквал, че Binance са манипулирали пазарите. Но ако той каза, че е така, и ако наистина е така, често значи целият фът покрай Binance, манипулации, не знам си какво, може се окаже, че е лъжа. Не знам. Ще видим. Не казвам, че му вярвам, казвам, че има шанс. Така. И съответно, bottom line е funds are safe. Нали знаете, Сейфо, Сафо, както се чете това, Сейфо сигурно, дед беше объркал и стана голямото меме. Така. И казвайки всичко това, нямам търпение новия шеф да стане шеф. Хайде всички сега да ръкопляскаме за Ричард, за така добро заслуженото от него повишение. Напред и нагоре! Сизи! Ретвитнах този твит, не знам защо тук това не свети, ретвитнах този твит. С текста Retweeting this just so I can say I was there Gandalf 3000 years ago. Буквално. Пишем история, разбирате ли? Наистина. Наистина пишем история. On another note, днеска се видяхме с Джона Камото в София и си полафихме и позаписахме малък разговор на тема Bitcoin бара, на тема Ботай Плодив, на тема Bitcoin адопцията в България, Bitcoin общността на България и така нататък и така нататък. Това те продължава напред.
Като има достатъчно, ще се вълнува от бара, защото просто ще ходова. Какво? Като има достатъчно, аха, да. Я разкажи се на дошлите, да разкажа какво. Нещо тървах. Ако не викнеш Гергана на пило на пламене, не знам направо. Аз не се усещам bar and dinner and sweet bar and dinner. ML3 и в фестивална. Окей. Много яка инициатива, поздравление и успех. Ще посетя при първа възможност да пръсна Сатоща. Звучи сюрреалистично, но се радвам, че ще е възможно в България. Буквално. В този бар, че може да се плащате с вашите биткоини на 100% анонимно, без KYC, без да ви искаме лични карти, паспорти, три имена, ЕГН, адрес, семейно положение, деца, наследници, родители и така нататък. На 100% анонимно като с кеш пара на ръка, ще може да се плащате за PlayStation и Xbox, Nintendo Switch-ове, дартове, бири, коктейли, бургери, тортили, пици, пасти, салати, суфлета, потенциално може би палачинки и такива, как се казаха тия неща, гофрети и така нататък. Абе, още че може да се живее. Ако си платите достатъчно, ще ви оставим да спите в бара, така че да не съм чул, че този биткоин нищо не може да си купиш. За едно копче на джойстика. Мерси. Човек, вълнувам се, ама кликбайт на ме. Абе, спокойно, бе, спокойно, в смисъл, виждаш биткоин как реагира, нали, шегата на страна, дайте много набързо да си кажа, много набързо, така, кратката версия на тема, какво става с Binance, с CD и така нататък. Чакайте малко, чакайте малко, чакайте малко. Преди да направим това, трябва да вляза вътре в Facebook. Нашата Facebook група, в която ако не сте, изтървате много, ако сте баннете оттам, много, много, много жалко. Като станете модератор в YouTube чата ни, защото следвате от на 2 години канала, тогава ще си помисля дали да ви анбанна, чакай, защото се тук на People. Искам да си потърся поста на тема CD. Jesus, къде е този пост, бе? Добре, отказвам се да го търся по този начин. Ами явно съм го минал, защото чекам ако. А, ето, ето го поста. Значи сега, написах следното нещо. CZ, Чан Чонг Зао или както му е името, е направил повече за биткоин и крипто света, отколкото всички в България взети заедно. Просто каза, всеки предприемач работи за кинти, но не всеки предприемач създава толкова много, колкото CZ. Нека да не го плюем и да не сме критични към него толкова много. Ако не беше той, нямаше да сме тук. Човека може да влезе в затвора, буквално това се говори, 18 месеца. Ще плаща компанията луди пари, но до сега някой изгорял ли е с пари от Binance? Веселил Георгиев да каже, чакай правилно, човек ли съм тагнал, да. Доколкото аз знам, не. Binance е бизнес и се конкурира с всички други борси. И като бизнес не спря да се развива, не спря да привлича клиенти, не спря да предлага нови услуги. Всякакво стейкване, заеми и не знам с какво. Ако помните, ползвах точно Binance, за да си заложа 0,1 биткоина, цялото портфолио, за да изтегля 15 000 долара заем, за да купя Мустанга, защото ми бяха забавили 3 заплати от Англия и не ми достигаха парите. Човека ни е издърпал много нагоре и за мен, дори да влезе в затвора, дори да е позволявал на незаконни транзакции да случат в борсата, нищо друго освен уважение няма да получи от мен. До момента, до който не се докаже, че CZ си е играл с парите на хората, което за мен не трябва да го правиш. Това е твърде неморално, твърде рисковано и твърде безотговорно. CZ е загубил пари на хората, защото той може да не си е играл с тях, но да ги загуби по някакъв начин. Доколкото знам, няма дупка в balance sheet-а или поне няма доказана. Има всякакви спекулации, обвинения, не знам с какво, но няма нищо доказано. Binance фарира и някой депозитор не му се върне дължимото. Други думи, докато това нещо не се случи, за мен CZ в очите на закона, дори да е престъпник, в моите очи е герой. Чак мога да видя този Веселин отговорил ли е и не е отговорил. Що не е отговорил? Много странно. Тъй. Да. Съответно, каква ми беше мисълта? Общо, това ми е кратката версия на мнението. Нека прочитам обаче какво се случва. Binance е да разрешил на ISIS, Al-Qaeda и Hamas да правят транзакции, използвайки техната платформа.
според правителството на Съединените американски щати. Нали сещате колко пари са прекарали ISIS, Al-Qaeda и Хамас? И някой се мисли, че милиарди долари, стотици милиони долари са прекарвали, според мен не. Нали беше съвсем скоро коментирано, че нали се че са изкоментирали, че сумата, която е прекарана за Хамас е била, забравих, някой напише в чата каква беше сумата, но беше хиляди долари и беше или нещо абсурдно малко, трудно 1000-2000, или беше нещо трудно на 10 000, но със сигурност нямаше дори 100 000 долара. Някаква абсурдна смешна цифричка беше. Обаче у нас Лоран веднага разду таковата, милиони долари били такова. ISIS и Al-Qaeda няма си на представа за какви са сумите, но всеки случай според мен са смешни сумите. Смешни са сумите. И просто заяждат и хващат за най-малкото според мен, за да могат да свалят Binance, да свалят Citi и така нататък. Не знам. И то свика, I literally just bought cocaine with cash. Буквално тук ще купих малко кокаин, който би трябвало да е затворен, с пари в брой. Само да мислете, не е ли така? Ако, нали, Binance са толкова лоши и дават дизайнско нелегални транзакции, какво начинава нелегална транзакция? Да купиш кокаин, не е ли нелегална транзакция? И като ти направиш с кеш, нали, някой говори ли, давай да забраним кеша? Ти остай, те и говорят, нали? Те и говорят, давай да забраним кеша. Някакъв ужас човек чака на тотален контрол. Биткоин е единствения шанс да нахванат за гърлото и да надушат идните 5 години. Това е реалността. Просто малко хора го съзнават. Вече ми е смешно, вече съм се отказал направо. Да става какво ще. Аз правя каквото мога, пък да става каквото ще е положението. Отказал съм се, пичо, отказал съм се. Тъй. Когато се гарантира, че Сиди ще се признае за виновен и ще плати 4,3 милиарда долара глоба, статското правителство общото ще направи трансфер на биткоини от слаби ръце към силни ръце. Сиди и Binance ще трябва да продават биткоини, за да платят тия глоби, докато в същото време спот ETF-и ще изсмукват този supply на с американски капитал. Beautiful execution. Така. Според Reuters, Binance ще платят 1,8 милиарда долара следващите 15 месеца. И след това още 2,5 милиарда долара последствие, като част от сделката, която те са сключили с Justice Department. А Сиди, лично той ще трябва да плати 50 милиона. И само между другото имате преди, че 50 милиона, съвсем сериозно говоря, 50 милиона са джобни пари за Сиди. Сиди е милиардер. В неговото портфолио, да кажем от 2 милиарда, то мисля, че е значително по-голямо. Според мен той има между 5 и 10 милиарда. Чакайте само секунда. Сиди Network. 10 милиарда. Ей, как ги чапкам нещата, майка му стара. Тъй. О май гот, ви разбирате ли колко е малка глобата? Разбирате ли колко е малка глобата? Дайте ще пусна нова анкета. Така. Гласувайте колко е глобата от парите на Сизи. Колко от парите си трябва да плати Сизи, ако глобата е 50 милиона, а той има 10 милиарда? Отговор А 50%, отговор Б 5%, отговор С 0,5% и отговор Д 0,05%. Гласувайте за което е най-близко. Нали? Дори да няма точно, гласувайте за това, което е най-близко. Жал, Сизи, когато се признае за виновен, той няма право повече да има вземане-даване с Binance. Отваряме статията от Reuters. Ето я. Какво представлява? Лудница, лудница. Аз направо не мога повярвам, че това се случва между другото. В смисъл, човек, пичове, вие разбирате ли колко много история пишем последните 2-3 години? Разбирате ли?
Майкъл Селър, пишете в чата, допълвайте. Майкъл Селър, когато издригна с неговите 500 милиона долара, наляти в биткоин. Аз мисля, че преди него нямаше никой, който да е налял толкова много пари. Не говоря, че няма по-голям кит от него, който да притежава повече биткоин. Има. Това, което казвам е, че няма никой, който е платил толкова много пари за биткоин. Разбирате ли? Щото някой, пример, с 1000 долара е купил 1000 биткоина, като си бил по 1 долар, нали? Ма той е налял 1000 долара. А след това да кажем, че биткоин като е вече 1000 долара, някой като налее 1 милион долара за същите 1000 биткоина, нали, той е доста повече рисково, доста повече капитал е налял. Тоест лудия да появи от нищото и наля 500 милиона. След това какво стана? Не ги сещам, всички тема, те са купиха биткоини. Ел Салвадор приеха биткоин за legal tender. FTX, втората най-голяма борса, падна. Celsius, най-голямата криптобанка и каквото се води там, падна. Alameda Trading таковата падна. Три Capital нещо ги удариха, не може да сетя точно какво беше. 1001 сътресения и добри и лоши новини микс се случиха последните 3 години. Толкова много пъти писахме история. И сега CZ. И знаете ли какво е най-смешното? Че като дойде следващия буран, като дойдат туристите, нали, те ще кажат си какво, CZ ко, нали, няма да знаят кой е CZ. Разбирате ли? Ей, това ме е така с четирите пръста. Няма да го знаят. Те няма да знаят кой е CZ, разбирате ли? Новите туристи. Както, примерно, много от вас не бяха там, когато беше The Block Size Wars. Между другото, виждам, че не сте отговорили правилно. Правилното отговор е и тоя. 005. Защото 50 милиона е половината на 5 на 1 милион. 50 милиона е половината на 1 милион. Така, 50 милиона е половината на 100 милиона. 5% ще бъде съответно, ако е 1 милиард. Май е правилното. И аз тук ще обърках. Чакай малко сам скоро. Половината на 10 милиарда е 5 милиарда. 5% е 0,5 милиарда. 5% е 0,5 милиарда. О, 0,5 е. Правилно сте отговорили. Да, да, да. Правилно сте отговорили. Моя грешка. Правилно сте отговорили. Да, да, да. Това е. И аз се обърках, че това между другото. Първоначално аз мислих, че толкова много надолу, толкова нули трябва да добавим, че очаквах, че е последния отговор, а пък то казва, че е тост. Но няма, че не, не съм без следната. 0,5% човек. 0,5%, разбирате ли колко му е глобата? Нищо ни му е, нищо ни му е. Само да мислете ви колко пари имате. Да кажем, че имате 10 бона. Да кажем, че имате 10 бона. Това се едно платите 5 лева глоба. Разбирате ли? Нали не се бъркам? Ще не объркам пак. От 10 бона, 10% са 1000, 0,1% са 100, 500 лева, 500 лева, извинявам се. Ама не и 500 лева, е, бавно развиваш ли съм, що нещо съм ми е забил мозъка. Няма че е, 500 лева или 50 лева, няма че е, така или че е малко. О, човек, що ми бил на мозъка, 0,1 е 1000 пъти по-малко. Да, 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 значи е 5 лева. Не 5 лева, 50 лева напред. 0,5% е 50 лева от 10 000 лева. Така, значи 50 лева глоба, при положение, че имате 10 000 лева в джоба. Разбирате ли? Джобни пари, буквално джобни пари. И Дрегер сложи пара. О май гад, между другото, ако сложим Дрегер бара, аз не знам дали има Дрегер с бара. Не знам обаче това, не знам защо му изкъв тази идея. Дрегер сложи бара. Отвъд калкулатор, не си ти когато си гладен. Те и продължаваме напред. Чакайте бе, някаква анкета ще я пусна. Каква анкета ще я пускам? Някой ми напомни. Нещо съм изморен. Каква анкета ще я пускам? Математиката ти е по-добра от географията. Ой гот. Каза географията колко мисли. Ой гот. Така, да кажете бе, каква анкета ще я пускам? Ще я пускам някаква анкета. Каква анкета ще я пускам? А, да, дали знаете Block Size Wars? Бяхте ли там по време на Block Size Wars? И живяхте ли ги? Бяхте ли там, когато беше Block Size Wars? Тоест, Bitcoin
Bitcoin Cash форка. Да получите за всеки един биткоин по... Всеки... Да получите сплита, ще напиша. Значи, по време на блок Size Wars, ако имаш 10 биткоина, ти получи и 10 биткоин кеш. Нали? Това беше такова. Та бяхте ли там, в смисъл, да го живеете, да сте present, да следите новините, да следите дебата, да следите на къде се наклонят везните. Бяхте ли там, когато биткоин кеш достигна $8,700? 8000! И $700, разбирате ли? Като се върна 5 години назад, гледайте. Ей тук пика, виждате ли, те го бачат 2200, на най-ти 2200. $8,700 стигна тая шитня. В момента цената е $450, $400. Така дойдат следващите, няма да знаят кой е CZ човек. Ей, този човек мале, направо не мога почутвам с възрастен, разбирате ли? Осмисляйки, че следващото поколение Bitcoin G няма да знаят. Значи, като си първо поколение в биткоин, като си е първи буран, ти си все едно тинейджър. Като е второ поколение, в смисъл втори буран, значи си все едно на 30 години. Като вече трети цикъл ти идва, значи вече си все едно си на 50 години, вече имаш деца, не знам си какво. Ако ти е четвърти цикъл, тогава вече си грандпа, някакъв дядка си. От 2011-та, който е, вече се чувства като дядка. Да бяхте ли там по време на Block Size Wars, т.е. Bitcoin Cash като портна да получите сплита? Не, 86%. Помня го, ама тогава бях на Coiner. И гледайте какъв е резултата. Между другото, само никъде не го прочетахме в твит, но го пише някакъв интернет, че има шанс Сизи да влезе 18 месеца в затвора. Just saying. Тей. Банката ме кара да гледам 10 минути крипто, да гледам 20 минути видео. Защо криптовалутите са измама? Трябва да задължно да гледам това съдържание, преди да ми позволят да преместя парите си. И вика, не мога повярвам, че това е реалния живот, реалния свят. И дай смешното е, виждате, е някаква бабка. Виждате ли каква е дърта? Извинявам се, ама виждате ли каква е дърта? Това е дърта бабка. И тая дърта бабка ще казва, ти може ли да си харчиш парите за крипто или не? Вижте я, аз съм сигурен, че в нейните очи биткоин е измама, е скам, е понт схема. Сигурен съм. Сигурен съм, че за нея само престъпници използват етериум. Сигурен съм, като вият тази дърта бабка. Веднага ми е ясно, че халха бересня. Разбирате ли? И ето тази дърта бабка решава, може ли да си плащаш парите или не може да си плащаш парите до борста. Някакъв ужас. И най-свещото е, че е Lloyds Bank. А Lloyds Bank е банката, в която и аз банкирам в Англия. Нали не банкирам само в нея, но една от банките, които банкирам в Англия. Ужас. И този вика, питаха ме веднъж от банката, за какво точно мисля си харча парите? На което аз отговорих. Порно за джуджета. И... Дори не се шегувам в момента. Мали следващия път банката, като ме попита за какво мисля си харча парите, мисли аз да отговоря, ще закупувам порно с джуджета. Ви представяте ли си колко шокиращ е този отговор? И само забележете, може би едната реакция ще бъде, аре да кажи сега, не да се шегуваш, и ти кажеш, не бе, ще купувам порно с джуджета. И в него момент, нищо не мога ти кажат, разбирате ли? Нищо наистина не мога ти кажат, не мога ти кажат, не дей да гледаш порно с джуджета. Не мога ти кажат, е, няма ти позволим да си изхарчиш парите за порно с джуджета. Ой, гледайте само е това. Чуда се колко е нелегално това, което правят. Forced education, да си принуден да те образоват. Само забележи, ако ти искаш да си ползваш парите, които ти си платил данъците за тях, бачкал си ги и са в кавички твои, защото как знаем парите в банката не са твои, ти задължително трябва да минеш през тяхната образователна програма. Вие представяте ли си какво промиване на мозъци? О, гледайте и това. Ей толкова точно ти има доверие банките.
Точно и толкова ти има доверие. Виждаш колко? Ей толкова. И този вика, пичо е, разбирате ли, че ей това е лицето на финансовата тирания. Наистина, наистина. И този вика, same woman, нали, това, Уорън, Елизабет Уорън. Някакъв ужас човек, някаква бабка на 60 години, дет, на, не знам, ай да не нареждам, че да не става грубо. Ма, я, връщаме се, разбирате ли, горчил ми е в устата в момента, осмисляйки, вижда ги го е това лице, горчил ми е в устата, че тая бабка, ако тя ни даде одобрението, той пич не може да си купи биткоин, разбираш ли, отвратително е, отвратително е, отвратително е. Чакай го посна това в Фейсбука, с който разбрал, разбрал. Там, който гледа в момент добро от крипто, той ще стане. Отвратително. Тирания, наистина това е тирания, човек. Пламене, ко си пише отде? Гласувах 0.5, но калкулаторът показа 0.05. Сигурен ще не си обърка думите. Джова калкулатора. Знам, що няма нас мъчен стрим. Аз съм го написал в принцип в Google, в Facebook групата и в Discord-а. Вчера като съм го обявил. Ей, продължаваме напред. The Digital Iron Curtain. Ей, това е наистина. Не мисля, той каза, Баладжи, че достатъчно хора виждат какво се случва. Дигиталната железна завеса бавно бива спусната над Запада. FedNow, което се е чисто и просто CBDC. 87 000 нови нападжи. Помните ли това, като го обявиха мишче миналата година? Наеха 87 000 нови нападжи. И познайте дали ги наеха, за да гонят милиардери и не знам с което ни се плащат данците, или за да гонят нормалния човечец на улицата, дето едва връзва двата края. И буквално, ако си плати всичките данци, де че е такова, ще остане гладен тази вечер. Те буквално увеличиха финансовия надзор, финансовото следение на всяка една транзакция, да връзват в всичко, да знаят колко плуваше, защо и кога. Буквално правят атаки на всеки един ексченж и искат да ти изконфискуват абсолютно всичко, което ти притежаваш. Някакъв ужас! Ужас. Дай да чуме тази кошка. Чакайте, слушалките са спрали, само за момента. Just in time for holiday travel, gas prices are down $1.70 for. Точно на време, когато идват това празниците, цените са паднали с по $1 на бензина. Their peak, airline tickets are down 13% over the last year and car rentals are down about 10%. And as we start preparing our Thanksgiving meals, grocery inflation. В момента обяснява как билетите за самолет паднали с 13%, яйцата паднали с 20%, млякото с 1%, бекона с 5%. С други думи, еваварка, много е добре економиката, цените падат, толкова сме богати всички. Is at its lowest level in over 2 years, with prices for eggs, milk, bacon and fresh veggies lower than last year. In fact, according to the American Farm Bureau, the cost of a Thanksgiving dinner fell this year. Prices are down for turkey, stuffing, peas, cranberries, pie crust and whipping cream. We had a big discussion about whipping cream in the back. It's like, I don't know what whipping cream is. I know whipped cream, but not whipping cream. Anyway, because wages are rising, this Thanksgiving dinner is the fourth cheapest ever as a percentage of average earnings.
Finally, as we look ahead to holiday shopping, since last year, prices for toys are down about 4%. Used cars and trucks are down 7%, and TVs are down 9%. Lowering costs for Americans continues to be the president's top economic priority, from strengthening supply chains to lowering energy and healthcare costs to cracking down on price gouging by banning hidden junk fees. President Biden's policy will continue bringing relief to American families. Ще го пише тук. The gaslighting is through the roof. Separate money and state. С друг думи, той казва, лъжите им, които овцете, дето някой има клипна даже, как викаме така, инфлацията е пада надолу, децата са по-ниски, така казаха по новините, съответно аз им вярвам, ти ни гледаш ли новини, днеска сме по-богати от всякога, 4% са по-ниски цените на играчките по магазините, а идва Коледа. Ей така са хората, съвсем сериозно. Separate money from state. Това е. Просто трябва да се разделят парите от управлението. Управлението да няма право да принтира колкото му трябва. Докато... Това е толкова фундаментално, толкова важно. Не знам какво да ви кажа, човек. Разбирате, отчайващо е, защото ги лъжат, ви разбирате ли, хората го гледат и това и го вярват. Как били паднали цените от миналата година? Айде гледам спрямо преди 5 години. Пълни лъжи. Буквално американците, много американци в момента изнемогват. Много. Има голяма прайс. И хората, колкото и да са тъпи, като станат гладни, ще се надигнат. И мисля, че идва този пивотен момент, в който американците ще останат гладни. Проблемът е, че тия хора не са виждали глад. От толкова много демокрация, която те раздадоха, толкова много държави, дет на живка смет се оказа, че същите държави имали и петрол, нали? Так му ни докарат демокрацията, пак то гледа, той има петрол, бе, и почва да им помагат, абсолютно, просто помагат им, нали? Да си изкупаят петрола и да го продават долари, нали? Смисъл, все пак най-добрата валута на света. Бе! Това е. Някакъв ужас. Manipulating numbers to fulfill purpose is the most dishonest form of politics. Ти да манипулираш такива изследвания, проучвания и цифри, само и само за да може, нали, да можеш да излезеш с един лист хартия, дед да ти казва твоята история, която на теб ти върши работа, е може би най-нечестния, неправилния. Ей, това нещо искам да покрия, защото е много важно. Пентагона иска допълнителни 114 милиона долара от правителството, за да може да ги похарчи тия пари на diversity, equity, inclusion and accessibility за следващата година. Направо ще питам ChatGPT, ще трябва за жалост да питам Барт, защото не искам да шерам ChatGPT-то тук. I've just read this tweet. What? Could you please? Нали знаете, винаги казвате думата please, като говорите с Барт ChatGPT, защото един ден като стане AGI и като да вземе света, искате бота да гледа на вас добро око, защото вие винаги сте казвали please, като сте говорили с него. Say, could you please explain each of the comma separated words? What does it mean to spend money on that? What is that thing? Надявам се, че ме разбрал. ChatGPT ме разбира винаги. Гениален е ChatGPT. Here the explanation feature of the така. Diversity. Presence of variety of different people with different background, experience and perspectives.
Значи Пентагона каза, дайте ни 114 милиона долара, за да може да имаме повече жени и повече тъмнокожи индианци вътре работещи в Пентагона. Значи, с сегашния бюджет, на принципа на свободна конкуренция на работната ръка, хората кандидатстват, подават CV, ние ги наемаме. Тъй като подбираме кандидатите, защото имаме бюджет, в който трябва да влезем все пак, накрая така стават нещата, че няма достатъчно жени и няма достатъчно негърки и няма достатъчно индианки и няма достатъчно пакистанки. И затова дайте ни допълнителни пари, за да може да наемем с тях неефективни, необразовани, неквалифицирани хора, ама все пак да имаме и жени и еди си какво. Добре, equity означава, че искаме да има равенство. Най-вероятно това ще означава, че ще дадем повече възможности на хората и така ще търсим равенство. Писа тия глупости, даже не разбирам какво ми говорят. Inclusion, дайте ви им какво знаят inclusion по дяволите. Inclusion означава да създаваш практики, където хората се чувстват все едно, ама аз наистина мястото ми е в тая фирма, много яка екипа. И така да направиш, че всеки един се почувства уважаван и че труда му наистина е ценен. И заради това те казват, дайте ни 114 милиона долара. What? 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 Целта ще е да може хората да разбират и да уважават хората от различни култури. Accessibility. Ще да стоят повече рампи за хората в колички, примерно. Какво се случва тук по дялите, разбирате ли? Дайте ни 114 милиона долара, за да може да наемем повече жени. Защото на свободна конкуренция, като кандидатстваме, общо взето само мъжете покриват конкуренция, това, изискванията на офертата за работа. И аз написах следното нещо. Компаниите, а и правителствата, предлагат услуги, нали? Замислете се. Ако вие платите на някоя компания, и аз ще изреда напълно на случайен принцип някакви компании. Bitcoin Bar Sofia, Bonex, Binance, Kraken, Coinbase, MTL, които са сега мисля едно, Yetel, Globo, които бяха там, Happy Bar and Restaurant. Това са компании, нали? Ако ми давате някакви пари, що ги давате тия някакви пари? С пистолета в главата ли се заплащат и казват дайте пари? Не бе, ви ги давате, защото те ви предлагат услуга. Нали? Еконт, като си плащате на еконт, за какво плащате на еконт? Ами, защото са ви доставили нещо. Нали? Плащате за услуга. Сервис провайдър. Ми правителството не е ли сервис провайдър? Аз плащам на правителството. Правителството какво прави за мене? Ми осигуряваме полиция, осигуряваме пожарна, осигуряваме болници, училища. Нали? Сервис провайдър. Така. И моят коментар е на тема правителство, защото Пентагона е част от правителството на Съединените американски щати. Да, компаниите също, както и правителство, са сервис провайдери. Те ти дават някакви услуги срещу парите, които ти плащаш. Тези сервис провайдери трябва да бъдат ефикасни. Не diverse, ефикасни. Не трябва да интересува колко жени работят в еконт. Това, което трябва да интересува е каква е цената на еконт, колко бързо и колко безопасно ти стига поръчката, доставката. Тяхната работа като сервис провайдери е да дават възможно най-добрата и на възможно най-ниската цена услуга. В противен случай, те би трябвало и ще бъдат премазани от конкурентен бизнес. Тъй като конкуренцията ще успее да им подбие цените и да предложи по-добри услуги, освен ако, нали, те ни предлагат възможно най-добрите на възможно най-ниската цена. Но проблема е следния. Правителствата са монополи. Нали, замислете се. Ако не си доволен правителството на България, какво ще направиш? Ще почнеш да плащаш данъци на правителството на Македония ли? Ще почнеш да плащаш данъци на правителството на Румъния ли? Ще почнеш да плащаш данъци на правителството на Гърция ли? На Англия ли? На Германия ли? На Холандия ли? Можеш да плащаш данъци на някой друг правителство, като си доволен. Някакъв кай, да, мога да емигрирам. Да, но точно това е. Ще трябва да емигрираш. Но в територията на Република България, правителството на Република България има монопол. То хем е сервис провайдър,
дава ти нещо срещу твоите пари, пътища, отново да минем, регулатори, всякакви такива government bodies, които вършат работа за тебе. Минахме вече през училища, доктори и така нататък. Нали? Те са монопол, тъй като нямат нито един конкурент. Ако не ти хареса какво прави правителството, как те харчат твоите пари, еми, какво ще направиш? Ще се откажеш? Ще кажеш, вече няма плащам данъци? Нямаш избора. Това просто не ти е опция. Съответно, правителствата започват с времето да стават все по и все по прахосващи парите на народа, данъците. Все по-неефективни. Възможността да принтираш пари дава суперсилата на правителствата да са до безкрай неквалифицирани, прахосващи и неефективни. И тъй като правителствата работят на дефицит, все не им достигат парите, не им трябва да вдигат данъците, за да могат да харчат, нали, нужното количество, защото ако вдигнат данъците, хората веднага ще се вдигнат на бунт. Заради това те чисто и просто си принтират пари. Е, заради това имаме нужда от биткоин, за да можем най-сетне аджаба да разделим парите от правителството. Както в миналото сме направили с църквата. На Запад го има това нещо, България го няма. Май. Но на Запад има така наречения 401k в Америка, където ти даваш процент от твоята заплата и този процент отива в акции и ти притежаваш проценти от дадени компании. Обаче, ей, той е нашия човек, Джефри Снайдър, избива рибата отново. И коментира каква гениална идея имали от IBM. Гледайте се за какво стана. Recent announcement that just came out yesterday from IBM, where they're changing their 401k plan to a defined benefit plan. Now this feels insane, right? They're converting from a 401k plan, which means they make contributions matching their employees to a defined contribution plan that accumulates in the employee name and has been by far the most popular vehicle for people to invest in a long time, right? They actually just announced that they're switching to a cash balance defined benefit plan where they're offering a guaranteed return to their employees of effectively treasuries plus 2%. Значи, от тук нататък, вместо твоите пари да отиват в акции и ти да притежаваш акции процент от компания, това, което ще се случва с твоите пенсионни осигуровки в IBM, образно казано, е, че ти ще им ги даваш на тях на заем. И това, което те ти обещават, е, че ще ти плащат обратно лихвата на Централната банка плюс 2% отгоре. That's actually not true, by the way, in the short term. So like the structure of this is extraordinary. But I'll just cut to the chase and say all of it actually appears to be a way for IBM to issue bonds to its employees. And... И вика, обаче тия 2% и ец, какво вика, това няма да работи така в началото. Но вика, няма да влизам в детайли, същественото е следното. Общо взето, IBM са намерили начин, по който да създават бонд. Бонд означава облигации. Нали? Дължа ти пари, ти им даваш ни пари, аз подписал на една хартика, че ти дължа пари. Та, IBM са намерили начин да създават облигации къмто собствените служители. С други думи, вместо да им изплащат пенсии, вместо да им купуват такова, те им продават едни хартийки, на които пише дължат и пари с лихва. И като се пенсионираш, ще търсиш парите от IBM. И разчиташ тая компания, ще я има след още 50 години. But they're selling it as guaranteed, you know, they're giving their employees guaranteed returns. This is terrific, you'll love it. И то звучи се едно саркастично го казва, ама той не го казва саркастично. И това е проблема. Че общо взето гарантира компанията, че ще ти платят лихвите. Как може да гарантира една компания? Една компания нищо не може да гарантира, нали? Нищо не може да гарантира. Всеки един момент може да фалира, всеки един момент нещо може да стане. Хората говорят за квантовите компютри, как ще ли да биткоин кош ще да стане. Мисай би ян кош ще стане.
Which is, by the way, exactly what an investment grade bond is, right? It's, or any bond for that matter. It's a guaranteed return. Guess what? You're going to love it. This goes a little step further, right? Because it actually does offer an element of guarantee to their employees. It's, you know, IBM has always been a pension innovator. So I think this is actually a really important one. But каза, че IBM has always been a pension innovator. С други думи, IBM си в миналото са правили някакви такива промени по пенсионните осигуровки. You know, they also, because they're moving to defined benefit, they now qualify for protection from the PBGC, the Pension Benefit Guarantee Corp, which, by the way, is already overburdened, but most people expect that there'll be funds added to the bailout if that ultimately is required. And so effectively what they've done is they've been able to issue IBM bonds, obligations to their employees saying, we're going to offer you X return. There is no actual account. There's just a liability that you hold against IBM. And if for some reason IBM fails, then a reduced level of benefits is guaranteed by the PBGC, right? This is basically going cold turkey from plans that were heavily allocated to equities to plans that are 100% fixed income, and you know, radically changes that allocation in a way that I've been kind of watching for, right? Лудница. Значи вика, общо взето, парите ги даваш все едно на заем на компанията и тя прави с тях каквото иска и те ти дават гаранция, да, ние ще платим с лихва. Обаче ако фалираме, държавата, еди си коя ръка, еди си кой фонд на държавата, ще поеме вноските вместо нас. И с други думи това означава, че техните нови пенсионни схеми са гарантирани от принтера. Това означава. Hey, this is telling you that IBM is probably having trouble, or at least thinks they could have trouble in borrowing in the corporate market. This is a fantastic way to do so, right? Ужас, that's really ужас, the benefit from. И вика, съответно, ако една компания не се движи добре и съответно никой не иска да им дава заеми, това е един перфектен начин, в който да форсираш, принудиш твоите служители да ти дадат заем. Разбирате ли? Все едно шефа ти каза, шефа на твоята фирма ти каза, че е сега, плане, този месец аз ще платя заплатата, ма няма ти внасям вноските за пенсия. Аз ще ги задържа и ние ще ги завъртим в бизнеса и ще изкараме пари в тях. И аз ти обещавам, като има нужда, аз ще върна парите с лихва. Представяш ли си? From IBM's perspective, right, is that IBM is essentially funding its liabilities by just making crap up. I mean, they're just basically writing it down on the balance sheet and saying, we promise to pay in the future and our employees are going to be happy with our promise, rather than pre-funding any liability. So from IBM's perspective, this is genius. This is fantastic. Absolutely. I, and again, IBM has been a pension innovator. Ужас, спирам го тук. Просто това, което казваме, че прочитай тук. In summary. Твоята пенсия сега ще бъде дадена на заем на твоя работодател. В замяна на това, което получаваш, е обещанието им, че ще дадат пари в бъдеще. Вместо ти просто притежаваш процент от компанията. Това обещание е застраховано на теория от данъкоплатеца, но реално от Централната банка, от принтера. Лудница, маднес, разбирате ли, лудница в негативния смисъл, буквално, крак хаус. Не знам кой казва. What do you see? What's the future, the near term and the longer term future that you envision for Bitcoin? И питат Джак Мауърс, създателят на Strike, как се казва неговата фирма, че забравих, Strike ли беше, какво беше? Какво е бъдещето, което ти виждаш за Bitcoin? Oh my gosh, this thing's going hundreds of thousands of dollars per coin. И той вика, oh my god, биткоин тия до 30 000 долари, брат. Charles, I mean, the US government is in so much debt. Щатското правителство е дъгнало до гушата в дълг. The way I think about Bitcoin's price equals technology plus fiat liquidity. Начинът, по който аз гледам на цената на биткоин, е технологията, с други думи фундаменталната стойност, която се базира на технологията и тя развива ли се или не, плюс ликвидност, с други думи колко пари ти имаш на принтиране, каква е ликвидността, колко пари са в обращение. So it's going to go up because it's innovative tech and it's better money. But what really shoots it up? Разбира се, биткоин ще върви нагоре цената му, защото е по-добра технология, по-добри пари и не спира да се развива. Но това, което наистина кара биткоин да се движи параболично нагоре, up at a neck-breaking pace is when our government is tens of trillions of dollars in debt and has to roll that debt over. So they got a lot of money to print. Е, когато правителството е в трилиони долари в заеми и тия трилиони долари в заеми ще трябва да ги запиши на нова по-висока лихва.
А това прави в момента Съединените американски щати. Financial assets are going to soar and Bitcoin goes up the most because it's the hardest to make more of. И съответно всички финансови инструменти, всички акции, Tesla, Mesa, Dow Jones, S&P 500 ще се изстрелят нагоре. Но Биткоин ще се изстреля най-бързо и най-нависоко в сравнение с всички други инвестиции. Защо? Защото биткоин е най-лимитиран и е най-трудно да правиш повече от него. Ей, това е толкова важно изречение и хората толкова трудно го схващат. Биткоин е най-лимитиран. Акциите на Tesla не са лимитирани. Ей, какво не е лимитирано? Нищо не е лимитирано. Биткоин е лимитиран. Злато не е лимитирано. Биткоин е лимитиран. Разбирате ли? От биткоин се прави най-трудно. Нов. Акции лесно. Злато купаеш. От биткоин обаче не можеш да купаеш на ден повече в момента от 900 биткоина. Купаеш, например, 2000 биткоина на момент, че се вдигне трудността и като се вдигне трудността, после няма да купаеш 2000 биткоина. Телият ти труд за допълнителния хашрейт ще отшъл по дяволите. Ще имаш много временен, много краткосрочен ефект върху инфлацията на биткоин. It's over, man. This thing's going to the moon. И той вика, it's over, man. This thing's going to the moon. С други думи, край, приключи мача, биткоин спечели. Биткоин няма да умре, биткоин отива до луната. Обаче, знаете, има мечоци, има крокодили. Мечоците отказаха да отидат в зимен сън. Просто не заспаха, просто не се пригодиха. Вместо да си легнат е така малко да си поспинка мечоците и да не се занимават с глупости, те останаха будни и пак говорят. Сизи падна, Binance падна, USDT ще падни, EDCO ще падни, биткоин 12K. Буран на найци, никакъв шанс. Буран през Клиф Макарон. ETF няма да бъде одобрен. А вие слушате ли са, епичове? Вие слушате ли са, какви говорите, бе? BlackRock подава документи за Bitcoin ETF и ти ми кажеш, че ETF няма да бъде одобрен. Разбирате ли? BlackRock, ако трябва да свали президента, ще стои някой българин за президент против конституцията и пак ще приемат Bitcoin ETF. Разбираш ли? Буквално някакви абсурдни неща са говорят. Ма абсурдни неща, разбирате ли? Някакви психично отклонение хора, разбирате ли? И самовнушават някакви неща. Някаква лудница е това. Някаква лудница е все още да говориш против биткоин. Заради това казах, просто вече няма човек, няма. Кога ти кажа? Безразлично ми е. ХФСП, това е, ХФСП. Живее си живота там, яш си CBDC-тата и слушкай, защото иначе парите му е да препарите всеки един момент. So interesting too, because it's not just the U.S. I was just reading today, globally, these countries, these advanced nations, and all this fiat currency. И той вика, това е интересно, защото вика не само щатите. Днеска вика, четях за всички тия по-големи развити държави с развита економика, с техните фиатни валути. I'm gonna have to spend $2 trillion on the interest alone. Ще трябва да плащат по 2 трилиона долара просто на лихвата. Не да си върнат дълга, ами на лихвата. They won't stop spending, Jack. They just won't stop spending money. И вика, Джак, съвсем сериозно, тия не спират да харчат пари. Не спират. То няма данъци не са прибрали, обаче те харчат пари. Харчат пари, принтират пари, харчат пари, принтират пари, харчат пари. Ти ако го правиш, отиваш в затвора. Правителството като го прави, това е окей. Okay. Това е окей. Okay. Ние оставяме умните да го правят, защото как знаем, не най-корумпираните отиват в правителството, най-умните са в правителството. Всички останали сме селяци. Само тия в правителството, само депутатите, само те са умните. Тия в частния бизнес, тия, те са селяци, те са тъпунгири. Частен работник, ма ти си роб, бе, кого говориш? Тия в правителството, те са интелигентните. Само те трябва да може да принтират, другите не. And it's coming back to haunt him, and it's coming back to maybe people realizing fiat currency is not the place to be, huh? И съответно вика, като плащаш по 2 трилиона долара е така просто на лихвички, изведнъж се оказа, че всичко това принтиране, дето си го правил, май не е било много добра идея. И почват да хапи по дупито. И хората започват да се осъзнават. Бе, май фиатните валути като лев, евро, долар, май не са добре. Е, заради това големия дебат. Лев или евро? Биткоин, бе, брат. Биткоин и всичко останало, това е дебата. Биткоин и всичко останало. Друг дебат няма. Друг дебат няма какво да го водим. Въпросът е следния. Правителството трябва да управлява. Пичове трябва да управляват парите или парите трябва да бъдат неутрални, трябва да бъдат твърди, трябва да бъдат лимитирани. Два вида са хората. Тия дет казват 2% инфлация е добра за нас. Или тези дет казват, технологията създава
деинфлация. Цената на абсолютно всичко, ако му се даде достатъчно време, трябва да падне до цената на производство. Това е положението. Или си овца, или мислиш. Това е. Charles, this would be my message to America. Give me a second on this one. Той казва, че сега ще кажа какво ми е моето съобщение към американците. Дай ми на секунда. Guys, the US government's got about $10 trillion over the next 2 years to roll over refinance. That's debt. Our country... Штатите има 10 трилиона долара, които през следващата една година ще трябва да се презапишат новата лихва, каквато е тя. Към момента е да кажем 5%. It's a huge problem. Имаме дълг, голям дълг. Това е голям проблем. They got 3 options. Америка има 3 опции. Какво да направи с този дълг? One, they can pay it back. Може би ще върнем парите. Ще ги върнем обратно дълга си. It's not a real option because we don't got the money with, bro. Първо, вика, това не е първата опция, не е опция, защото ние просто нямаме парите. Как да имаш опция да върна парите, как нямам парите? Вика, не, банкротирали сме. Two, our government could come out, Charles, and say, you know what, guys, we screwed up. After World War II, we changed the way money worked. We got off the gold standard, we issued debt all over the place, we got way too cocky. And actually, all of our banks don't have your money, they're insolvent. All the airlines you fly and travel on aren't actually good businesses that should be in business. Healthcare shouldn't actually be free. We screwed up. We piled on so much debt and screwed up the younger generation, right. And we're in huge trouble. So right. We're going to have to let everything fail and reset this country. Now they're not going to do that, are they, Charles? They have... Вика, опция 2 е следното. Америка да каже, що е цен. 71-а година сляхме от златния стандарт. Като сляхме от златния стандарт, идохме защото вече спредитираме колко пари ни трябва. И почнахме общото централно планиране. Почнахме един комунизъм. И съответно, от там нататък имаме авиокомпании, които са тотално неефективни и тия бизнеси реално би трябвало да не съществуват. Имаме там на Obamacare плана, който безплатно здравеопазване, не знам си какво, вика, не може да има безплатно здравеопазване. Няма нищо безплатно в този свят. Нищо. И водата не е безплатна, и храната не е безплатна, даже и въздуха не е безплатен. Нищо не е безплатно. Всичко е борба в този живот. И съответно той ка, възможността сега е, с други думи, да оставим цялата финансова система със срине и съответно да може просто да ресетне цялата система и да почнем от начало. Вика, това не е опция, няма се позволи това нещо случай. И ето е третата опция. И тя, тази опция, третата опция е уникална към правителството. Когато другите хора са в дълг, няма трета опция. Те имат две опции. Или трябва да върнеш дълга, или трябва да банкротираш. Това са ти двете опции. Обаче правителството има трета опция. Каква е трета опция? Може да принтираш парите, които ти липсват. And when they print the money that they're missing, they're stealing from all the people that hold US dollars. И когато принтираш пари, това, което ти правиш, е да крадеш от всеки един човек, който има в джоба си щатски долари. И не само щатски долари, защото знаем фиатните валути са обвързани. Те принтират долари, тя идва инфлацията в България при левовете. Какво да ти кажа? Та защо, как и така нататък? Ами чисто и просто, аз ако имам 1000 долара и с тия 1000 долара може да купя 1000 бутилки вода, като някой друг напечата още 1000 долара, изведнъж с 2000 долара можеш да купиш 1000 бутилки вода, с други думи всяка бутилка вода стана 2 долара. И с други думи някой тук още открадам от мен 500 бутилки вода. Който го схваща, този пример го схваща. Който ни го схваща, направо да затваря стрима и да отпуска, ще побити ви новините в момента, да като все още мое хваниш рекламите и след това времето лека нощ. And so what they'll do, they'll have to do is print dollars, and the only way to save yourself is own not dollars. And that's when you see things like the S&P 500 and gold and Bitcoin soar. And so that's what's going to happen over the next 2 years. They got to print 3 times more than they did during COVID. I love your enthusiasm. И съответно той казва, това, което ще стане, ще трябва да принтира 3 пъти повече от по време на COVID. Помните ли по време на COVID колко изпринтираха? Трилиони долари изпринтираха. Трилиони долари. Значи, с други думи, Джак Мауърс това, което казва, е, че идните 24 месеца, да кажем, не идните 12, идните 24 месеца, ще изпринтират нови 10 трилиони. Ще видим. Ще видим. Може да е в грешка момчето, но аз често казвам, но смятам, че he's about right. Най-вероятно нещо такова ще получи. Ще видим Fed Balance Sheet, какво ще стане, нали? Дайте отдавна сме го отварили. Пишем Google Fed Balance Sheet. Може да отворя трейдинг вива, но няма. Ето го Fed Balance Sheet. Ето, вижте, пада, наистина пада на този глед. В момента сме на 7,8 трилиона, на върха бяхме близо 9 трилиона, малко по-малко 9 трилиона. Значи до момента е паднал 1,2 трилиона, обаче нали знаете какво правят? Имаше там едни игрички, къде се крият тия пари?
Който знае, знае. Който гледа редовно, знае. Който е в Дискорда, също знае. Пътка на тема Дискорда, мисля си, още преди това си мислех, че няма лошо да направим малко реклама на нашите партньори и на общото ето начините, по които може да подкрепите канала, ако ви забавлява и ви е информативно това съдържание. Един от начините напълно безплатно е да се регистрирате в Bonex, да станете с български саппорт, с български менюта, с български телефон, с българска банкова сметка, работещи си EasyPay и така нататък. Ако използвате рефералния линк, който е долу в описанието, ще получите 15 USDT бонус при вашата регистрация. Освен това напомням, че Bonex имат нова марджин платформа, позволява спот търговия и до Extra 100 Leverage търговия, която интересно при тях идва с 20% кешбак на загубите, което за мен е нечувано. Знаете, аз лично не съм от хората, които одобряват търгуването. За мен това е zero sum game. За мен ти не създаваш никаква стойност. Ти просто прехвърляш пари от единия крачок в другия крачок, от един човек в друг човек. Нито създават нови iPhone, нито нови Tesla, нито нови барове. Няма нищо, няма нито нови бургери, нищо не създаваш. Разбирате ли? Просто едни пари се въртят. Това е, едни пари се въртят без никакво производство. Но за хората, които обичат хазарда или за хората, които просто търсят по-големи възвръщаемости с по-голям риск и могат да си носят кръста, защото много хора не могат да си носят кръста, могат само да плачат. Ей така, загубих си парите, някой друг ми е виновен, нали знаете? Тъй, ако не сте от тия хора, можете да регистрирате първият линк в стрима е линка до новата платформа на Bonex. Цъкам тук на стрима, натискам пауза, скролирам надолу и ето го. Регистрирате се в новата платформа на Bonex. Ако потърсим Bonex тук вътре в това, ще видим и тук линка до тяхната платформа на български език, тъй като тази тук не е на български език. Линка до Facebook страницата, TikTok, Instagram, YouTube, Spotify, Google, не знам с какво и така нататък. Линка до Patreon също там, линка до флашките. И така нататък, и така нататък. Затварям го това нещо и продължаваме напред. Само да напомня, че в криптотенска.com възкупите хубите суперяки криптотенски и какво друго да напомня. Айде да напомня за Патреона. Ако станете патреони, знаете, ще имате достъп до скритите канали в Дискорда, както и да идвате на нашите патреон срещи и така нататък, и така нататък, и така нататък. Продължаваме напред. Значи, преди да продължим напред, ще мина през чата. Продължава напред. Бурън, ама можело да бъде слаб, да не се лъжили. Кога би останал 60к? Някой беше пуснал някъде някакъв скриншот Дискорда, мисля, че дед бил казал на тагнал Владислав Драмалиев и вика: "Ай сега искам да се извиниш на всички, дед ги излага, че сме в Бурън, докато аз през цялото време говорих, че сме в Мечи пазар." Ако наистина в един момент е казал, че сме в Бурън и след това поства, че Драмалиев трябва да се извинява, защото той казал, че сме в Бурън, за мен е когнитив дидостенс таковато положението. Просто... Лошото е, че ако на американците им спече газа, то какво остава останата част от света, където всъщност е изнесена инфлацията. Не ги мисля нещата, имам биткоин. Първо. Второ, хората важното е да бачкаме, разбирате ли? Докато бачкаме, няма да умрем от глад. В инфлацията в Аржентина е 150% и хората въпреки това живеят. Нали? Въпреки това бачкат и вадят храна. Проблемът е, че с светска инфлация, като живееш, нямаш никакъв второ вали, нямаш никаква нормална ликвидност. Това е проблема. За други думи, не можеш да правиш някакви грандиозни неща. Не можеш да се развиваш, защото просто стопира развитието. Просто буквално те убива. Но не умираш от глад. Икономически те убива, но не умираш от глад. Бяхте ли там, когато Blockworks, т.е. Bitcoin Cash Fork беше създаден? 21% да и 79% не. Много малко, понеже никой няма да принтира на хартия, няма нужда да печата физически. Между другото, колко техническо време е необходимо да се печата 10 трилиона долара по статички, например. Няма никакво значение, защото няма го направят. Дигитално са всичките пари. Дайте продължаваме напред. Значи сега.
Санта Моника! Дайте видим къде е Санта Моника, подявайте. Санта Моника? О, изглежда много яко, човек. В Лос Анджелес? О май гот, Санта Моника в Лос Анджелес. Гледайте какво е яко, бе. Ходим се в щатите пак, пичове, стен сериозно. И ми беше бара, ще я взема за щатите си. Гледайте какво е яко. И е вечно лято там, разбирате ли? Вечно лято е. Ей, че ми се ходи сега, когато гледам това. Тъй, както да продължаваме напред. Санта Моника, пожарникарите в Съединените американски щати. Техният юнион, който означава редица пожарникарите се обединяват заедно и си търсят правата заедно. Ако искаш да уволниш един, добре всички да пускаме тогава. Правят още по-дълбока стъпка в биткоин. И вече са холкоинърс. Други думи са инвестирали поне 37 000 долара. Не са инвестирали 37 000 долара, но това, което притежават, струва поне 37 000 долара. Мисля, че това е първият холкоинър пожарникар в света. Така, продължаваме напред. Вакавил, Вакавил, дайте винка е Вакавил, подявайте. Няко малко граче в до Сан Франциско. О, до Сакраменто. Добре. Ние да разгледаме малко география спомена надолу, малко снимки от Вакавил. Техните пожарникари стават вторият американски юнион на пожарникари, които започват да купуват и държат биткоина, техният balance sheet. Какво да ви кажа? Уж само хлапетията, 15 годишните и 20 годишните купуват биткоини, а то Костал каза, пожарникарите купуват биткоин. Много, много странно, нали? A lot of criticism about this. We have some crypto miners here in Texas, you know, creating, you know, things like Bitcoin. And what happens is these are big data centers and they're very power intensive. These computers are just running and running and running and they consume an enormous amount of electricity. И то звика, значи, тук в Тексас имаме големи миньори, които купаят ужасно много, главно биткоин или май само биткоин. И вика, това са големи дата центрове, които буквално консумират ужасно много електричество. И вика, много често ги критикуват за това, че имаме толкова миньори тук в Тексас. And some of them have gotten millions and millions and millions from ERCOT because they have, you know, participated in these programs. They've lessened their demand when you're asking for them to. Обаче вика, реално ние сме изплатили на тях сумата 7 милиони долари, защото такъв ни е договора, когато им кажем да спрат да хабят ток, за да може да има повече ток до останалите. И когато ние ги накараме да спрат да използват ток, тогава ние трябва да им плащаме на тях, за да те го правят. Sustainable is that. Well, first of all, do you know? И хората викат, е добре, това нормално ли? Ти лут ли си да плащаш на някой, за да ни хаби ток? A round figure for how much ERCOT has paid out for something like that, let's say in this year. Not specifically to cryptocurrency, but they, I would say the crypto business is kind of a unique business, and they're different than a lot of other big loads that are out there because they're very price responsive. Yeah. So the whole Bitcoin business model is a combination of the price of Bitcoin and the price of electricity. Bitcoin miners са доста гъвкави и доста бързо реагират. При тях целият бизнес модел е, че си зависим от две неща. От цената на биткоин и цената на електричеството. If you know those two factors, that then determines how they run their business. Right, they'll stop when power starts getting too expensive. И съответно вика, това са два фактора, които интересуват. Колко е цената на тока, колко е цената на биткоин. И зависимост от това, те са готови дори да спрат да купаят, ако цената на биткоин падне, па тока е скъп. That's right. And when does power get expensive? When it's scarce. Yeah. So they really play. И съответно вика, въпросът е следния. Кога тока става скъп? Тока става скъп, когато има недостиг на ток. In the market in a way that... Когато има излишък на ток. Излишък, думата, знаете ли какво означава? Излишък. Означава да остане. Означава да има неупотребявано. И кой е най-ефтиният ток? Той, който е в излишък. Той, който остава неупотребяван. И съответно това, което казва е, че миньорите
отиват да купаят само единствено там, където има излишък от ток. It can be helpful in terms of not putting strain on the system when the system is getting strained. But can the state, can the grid afford more of these big centers popping up? I think there's one proposed now that would become the new largest in North America, here in Texas, consuming an enormous amount of power. Can we... И съответно той вика и можем ли да си позволим да имаме още такива биткоин миньори вътре в текста, защото се говори за още един нов, още по-голям биткоин дейта център с копачки да бъде построен в Тексас. Ще имаме ли достатъчно електричество да го захраним това чудовище? We continue to sustain that in your eyes. I don't have a point of view that, you know, Bitcoin is really anything different than any other kind of energy consumer from just a that I'm agnostic to the whether it's the right thing to do to allow these kinds of businesses to grow. People, you know, if you're a Bitcoin business, you're going to say, well, every man. И той казва, аз ми пука кой ми консумира тока? Биткоин ли, Етериум ли, Тесла ли, Microsoft ли? Вика, защо да им пука кой консумира ток? Вика, ние занимаваме с продажба на ток. Ние сме електротърмителна компания. И съответно, просто не ми пука. Просто няма никакво значение за мен. Manufacturer that comes to Texas consumes energy and they don't all have the ability to reduce. Защото ако някой ти купува тока, теб не те интересува какво прави с този ток. Какво ти произвежда, кое на загуба да фалира, кое на печалба да си вади кинти, ме интересува дали иска да ми купи тока или не. Their power the way we do. There's a lot of arguments to be made on both sides of that. The way I look at it, it's an energy consumer. We have to meet the demands of our energy consumers in Texas. As long as the state enables these kinds of businesses to operate here, our job is to serve them, regardless of how they do so. And so that's how we look at it. And so we're trying to work with those kinds of consumers to help them connect in more closely with us so we can actually help manage their use better so that it can be a help to the reliability. That's where it can really be a benefit. И съответно това, което каза, нали, че те искат да работят и скъсват биткоин купачите, защото биткоин купачите отново предимство на тях е, че са гъвкави. Могат да купаят сега, след един час могат да ни купаят. Докато една болница днес сега има нужда от ток и след един час пак задължително има нужда от ток, защото има болни хора на системи и тия системи задължително трябва да продължат да бачкат. Statement, but is it objectively true, Mr. Levin? Thank you for the question, Congressman. So when it comes to the Iranian economy does not run on the blockchain, and so that is not the preferred... Iranian criminals or any other criminals, the U.S. dollar is the reserve currency for a reason. Cash is king when it comes to illicit finance, not cryptocurrency. Is that beyond dispute? I think Chainalysis put out a report that said it was like 0.12% of all the crypto transactions were illicit, and all crypto transactions combined are a tiny fraction of U.S. dollar transactions. So could it possibly be objectively true that the preferred currency for illicit activity is crypto? Yeah, no. Следното нещо, нали не случайно долар е световната резервна валута, тя е най-предпочитаната валута. И съответно се твърди, че биткоин е предпочитаната валута за незаконни дейности, просто не е вярно. Бихте ли съгласили с мен, че анализите са заявили, че само 0.2%, което означава една на 500 транзакции, е обвързана с нещо нелегално. So I think thank you for the question, Congressman. When it comes to the set of transactions, we said it was 0.24% of the transactions in cryptocurrency can be linked specifically to illicit activity. And yes, that's a very, very small subset of the... И значи 0.24% can be linked. С други думи, не че точно за някаква незаконна дейност, ами някак си може да се обвържи по някакъв начин. С други думи, това е още по-малко процент. The overall transaction volume in the traditional financial system. Yeah, and so I just think like it's so many fallacies like that, and you know we can't just accept them at face value. Another one, Ms. Jimenez, you, in your testimony, you used the presence of digital asset related SARs, suspicious activity reports, as an indication of overwhelming amount of crime in the digital asset ecosystem. You know, in my view, that kind of prejudges it as you know guilty until proven innocent. I think the Biden family would want the innocent until proven guilty, given their number of SARs. But according to the Department of Treasury... Брутално. Тото, нали вика, има два варианта. Или си невинен до доказване на противното, или си виновен до доказване на противното. И вика, като имаме преди семейство Байден, колко неща има повдигнати срещу тях, мисля, че те предпочитат да си невинен до доказване на противното, а не виновен до доказване на противното, говоряки на тема нали, криптовалути и техните транзакции. SARs are preliminary and unverified tip and lead information. Quote, given this important context, would it be fair to say that digital asset related SARs are actually demonstrate US based exchanges are trying to comply with the BSA framework? It would be evidence that they're trying to comply, correct? Yes, however, yep. There's also enforcement actions against numerous US based BAS for failing to file SARs. Thank you. И съответно завършва с това, че екшенджовете в Америка се опитват
да следват нужните регулации. И те се казват, така е, да, но в същото време има и редица проблеми. Нали, както знаем, нали, цялата сага покрай Binance, която те първо ще видим какво ще стане с нея, как ще се разви. И ето къде му хареса, той го каза, аз не го проведах. Cash is king when it comes to illicit finance, not cryptocurrencies. Нали, само замислете, някакви престъпници, няма значение какви са, продават дрога, хора, органи, деца, не знам си какво. Наистина ли смятате, че средно статистически да използват биткоин или някаква друга криптовалута, а не да използват кеш, да използват пари в брой? Нали се сещаш? Абсурдно е това. Абсурдно е това твърдение, просто е абсурдно. И нека си припомним и този бълък. Няма никакъв фундамент в този кавички актив. Да ви напомня за някой българин тези думи. Някой, който е на мнение, че няма абсолютно никаква стойност за този актив, наречен биткоин. And now it's starting to be priced appropriately. So it has a... Това, този клип е когато цената на биткоин е 15 000 долара. Това е на дъното. И този вика, тъй като няма никаква фундаментална стойност за биткоин, сега вече най-сетне започва цената му да отива там, където е мястото. Рънкът е паднал от върха с 80%, го казва. И вика, това е цената на биткоин сега в момента. 16 000? Значи има още 17 000 да пада надолу. Значи до минус 1000 долара, забележете. От той е по-голяма мечка, не съм виждал. Той ни казва, биткоин ще отиде на 0. Той вика, биткоин ще отиде на минус 1000 долара. Ако притежаваш биткоин, дължиш 1000 долара. Илон Мъск, наистина ли? И той вика, да, няма абсолютно никаква фундаментална стойност към този продукт. И така нататък, няма го превеждам цялото. Ма мега зле е положението, това е което ви казвам. Imagine the US government trying to ban Bitcoin and the news would mock them. Ей това е. Имаше едно страхотно на месец е това. I know you are hiding 12 words under your floorboard. Tell me them. Това, което беше другия текст, беше Are you trying to hide 12 words or a seed phrase time in your head? Нещо такова. Буквално, разбирате ли? Правителството след време ще напита, притежаваш ли Bitcoin? Да знае, за да знае, моля да те натисне да ти го търси. Затова, пичове, не забравяйте така да правите, че нещата да може да изгледат ценностите да губили биткоина. Прати го на грешен адрес, какво направя? Гледайте сега за какво става въпрос. Also, we're very focused on the data we're collecting from surveillance efforts. What's being said on social media platforms? Много сме концентрирани върху данните, които ние събираме, като наблюдаваме народа онлайн, какво прави. Всички данни от социалните медии. And we have launched an effort to be able to counter some of the negativity and reach out to people when we see hate speech being spoken about on online platforms. И започваме да се стараем да вземем мерки, за да може да се включим в разговора и да се намесим и да кажем на някой, когато той започне да прави hate speech онлайн. Our media analysis, our social media analysis unit has ramped up its monitoring of sites to catch incitement to violence, direct threats to others. And all this is in response to our desire, our strong commitment to ensure that not only do New Yorkers be safe, but they also feel safe. Because personal security is about everything for them. As I said, no one walking down the street or in a subway should feel they have to hide any indications of what their religious beliefs are. We expect to see people celebrating their lives, walking about freely. And that is no longer the case because people are living in fear. They have a right to do whatever they want here in the state of New York. Будница. Това е мозъка и натъснера функционира в момента, разбирате ли? Вика, хората ги е страх, като вървят по улицата, да кажат коя религия вярват и не знам с какво. Защото хората ги е страх, заради това се чуват опресирани. И също време тази жена казва, следим всеки един какво говори онлайн. И отиваме да му кажем как има проблем.
В Англия мисля, че беше, дето бяха носили принтирана Facebook страница, екран на пост, където някой е написал, ето си какво е, представаш си? Полицията ти почука на вратата и ти каже, това твоя профил е във Facebook и ти ли си го писал това? Що го писа това? Ти представаш ли си? Jesus. I get into office, the first thing we have to do, social media accounts, social media companies, they have to show America their algorithms. Let us see why they're pushing what they're pushing. Първото нещо, което трябва да стане, ако аз стана президент, е компаниите да покажат, като Facebook, като Instagram и така нататък, да покажат техните алгоритми. Да ни покажат техните алгоритми. Какво съдържание отива на фида на хората и защо? Само забележете. Не да бъде open source, да може целият свят да види, теки да знае какво съдържание му събута на него, по какъв алгоритъм, по каква логика, ами правителството да го види. The second thing is every person on social media should be verified. Второто нещо, което трябва да стане веднага, тя казва, ако аз стана президент, е всеки един човек в социалните мрежи задължително да трябва да си е дал паспорта, за да направи акаунт, да го знаеш кой е. Пускам анкета, просто да попитам, защото не знам за вашето мнение. Пускам анкета, така. Според вас, трябва ли да може да сме онлайн, да сме анонимни онлайн? Facebook, Instagram, Reddit, TikTok, YouTube и така нататък. Какво друго, че не може да сетим? Twitter, Tatara, Twi, е така ще напиша, така. Да, трябва да може да сме онлайн, сме анонимни. Не, само са паспорт, всеки профил. Това означава и като влеете в някой сайт за порно. Направо ми идва да пусна след малко анкета. Гледате ли порно на компютъра? Задължително да си с профил. Те не те знаят кой си. Нали ти е ясно, че с куките, мукита, глупости веднага ги навързат към твоя Facebook профил и така нататък. Не си мислете, че като отворите инкогнито и отворите Pornhub, сте анонимни. Не сте. Анонимни сте за себе си. Така си внушавате, нали? Спите по-спокойно, но въобще не сте анонимни. By their name. That's first of all, it's a national security threat. When you do... И вика, first of all, it's a national security threat. Боже мой, това е заплаха на, за нацията и съответно всички онлайн трябва задължително да бъдат регистрирани с паспорта. Do that. All of a sudden people have to stand by what they say. And... И ако това го направим, изведнъж хората трябва да стоят за думите. It gets rid of the Russian bots, the Iranian bots, and the Chinese bots. And then you're going to get some civility when people know their name is next to what they say. И вика, съответно, по този начин ще премахнем ботовете и хората знаеш, че ще държат прилично, защото те пак името им до тях. Аз познавам много Facebook профили, които името им е там на реалния човек, на реалната снимка и първо са някакви супер малумни и второ са някакви супер брутални. And they know their pastor and their family members going to see it. It's going to help our kids and it's going to help our country. When I get... И само забили да почнат when I get... When I get into office, the first... Когато аз ставам президент, първото нещо, което ще направя е алгоритъмът да го види правителството, не е open source, не е отворено за целия свят, първо и второ, всеки KYC, задължително. Лутница, лутница. Трябва ли да може да сме анонимни? 89% да, 11% не. Значи какъв е проблема? Преди си има логика в тази идея. Като във всяка тъпа идея, има логика. Нали? Проблема е следния. Представи си, че си whistleblower. Представи си, че работиш за някаква компания. И виждаш нещо лошо, което се прави. Представи си, че по-лошо работиш за правителството. Нали? Нали? Знаете кой е такова? Как се каже бе? Сноудън, какво беше малкото име бе? Едуард Сноудън. Не знаете Едуард Сноудън. Значи той работи за правителството. Вижда, че правителството прави нещо нелегално. Представете ли си той публично да постне във Facebook, ей, пичуе, тук що хванах, разбрах, имам доказателство, ето скриншот. Правителството прави следното нелегално нещо. На момента, като
това нещо ескалира нагоре по чейна в команд, стига до който трябва, корумпягата отгоре, каза на Facebook да изтрие поста, поста бива изтрит, каза на Facebook чрез ChatGPT да филтрират всеки следващ пост, който се опита да каже нещо подобно, ако някого е видял и така нататък, на момента да му бъде мютнат акаунта, да ни бъде позволен такъв тип пост, така нататък. Както между другото само да ви напомня, че това нещо се случи с Washington Post, поста на тема Хантер Байден, който е още преди изборите, където жената от Washington Post поства за наркотиците, мацките, курвите и така нататък на Хантер Байден, сина на Джо Байден. И тъй като е предизборно, нейния пост, нейната статия бива забранен не само да се поства в Facebook, Instagram и така нататък, ами бива забранен дори да бъде изпратен в лично съобщение. Ти ти подписваш линка, пействаш го, натискаш send и той не се изпраща. Зверска цензура. Да ме стъм беше, разбирате ли сте каква цензура ще има в момента, в който ти се опиташ да разобличиш нещо, в което е грешно правителството? Или ви смисля, а те не биха направили такова нещо? Боже мой, как не ще да можех да вярвам, че правителството не е корумпирано и не са диктатори под прикритие? Ще аз спам много по-спокойно, много по-добре. Но веднъж като го видиш, като го съзнаеш, връщане назад няма. Това е реалността. Това е. Once you take the blue pill, there is no taking back. Going back. Или the red pill, или кое е правилно? Хапче, май the red pill. Дайте да чуем Кенеди. You know, I'll do whatever I need to do to maintain custody, to maintain that people's wallets remain in there. You know, just like your keys to your car, like your personal wallet. You... Питат го какво би направил, за да защитиш биткоинерите, да може да държат биткоин. Той каже, ще направя всичко, което мога. Да можеш да държиш биткоина, ключа за твоя биткоин е по същия начин, като да можеш да държиш ключа за твоята кола. Трябва да е в твоя джоб и само в твоя джоб. И никой друг да няма достъп до твоята кола. Bitcoin, though, is deeper than that. It is an opt-out from the broken financial architecture created. Бивек ли, как се кажеш това? Bitcoin е опцията ти да излезеш от матрицата, да излезеш от чупената финансова система. By the US Federal Reserve System. And I say this as somebody who wants to fight for, if I'm the US President, I want to fight for... Да излезеш от хватката на Централната банка на Америка. The dollar to remain the reserve currency of the world. But you know, there's a funny thing that happens. There's two ways of doing that. One is if you're really insecure about your own value proposition, you try to smash out the competition. И той вика, аз също време обаче съм кандидат президент и аз искам доларът да бъде резервната валута на света. Съответно е малко странно, когато аз кажа, че биткоин е голямата работа, защото дава възможността да излезеш от доларовата система, да не си зависим от нея. И вика, странно е, нали, че го казвам това, като съм кандидат президент, който иска долара да бъде резервната валута. Защото има два начина, по които да реагираш. Когато имаш конкуренция, нали? Биткоин е конкуренция на долара. Well, the fact that the government officials are coming for alternative forms of currency the way they are, Bitcoin included, reflects an insecurity in their own value proposition. Имаш два варианта. Имаш злостта да се бориш, да предоставяш по-добра услуга или да се опитваш чисто и просто да убиеш конкуренцията. Але? I look at it the other way. I think the existence of Bitcoin holds the dollar's feet to the fire. И той казва, аз смятам, че съществуването на Bitcoin кара долара да бъде управляван по-добре. To make sure that it can't be manipulated in a way that people don't just opt out and go the other direction because да накара Централната банка да ни принтира твърде много пари, да ни създава твърде много инфлация, защото иначе хората ще кажат, отказвам се, просто не мерси и повече неща. Аз отивам при биткоин. Отивам в биткоин бар София на 1 декември, където е пълно, така че за жалост на 2 декември ще може да дойде. If they do have that opt-out, that's what actually keeps us on our own toes. And so I love the idea, the alluring vision, is what, why I was first drawn to it certainly, of a total opt-out. Code is law. И вика, и това е при биткоина. Наистина си извън матрицата. Кодът е закон. Няма Дедо Байден, няма Джером Пол. Wild West, jungle, that completely opts out of the
Byzantine government-captured, government-orchestrated corruption in the existing system. And I think that that remains the promise as long as the proponents of it are willing to stick to that vision, as I do. And so, you know, we can get into a deeper conversation there, but the original promise was an opt-out, a backstop, an actual competitive outlet to say that if the existing architecture itself, the rails are broken, we're going to build new rails with a fixed supply. So not, nobody can print more artificial snow like the current Federal Reserve does. No skiing on artificial snow. You're skiing on a fixed supply of the real thing. Great. I think it's a beautiful system. And the fact that there's an anaphylactic response from the existing incumbents shows you that they're insecure. In this case, that incumbent is the Federal Reserve, is insecure in its own value proposition. And so I, for one, as the leader of the executive branch, if I'm elected president, embrace that competition because it actually holds our own feet to the fire. Well, the basis of capitalism is savings, having capital to then be able to invest. So a lot of people in the community who are Bitcoiners, they see it as the ultimate savings technology. So do you believe that the average American should start to accumulate Bitcoin? And if president, what would you do to help assimilate it into a global financial system that at times seems to resist a technology like this? И това беше интересно, което каза Натали Брунел. Тя каза, капиталистическата система означава, че първо трябва да го събереш този капитал. Съответно, трябва да имаш възможността да пестиш. Ако нямаш възможността да пестиш, как да събереш капитал да отвориш фирма, нали? Само замислете, при известка инфлация, как да събереш капитала, парите, примерно за депозит за къща? Ми не можеш. Минавам през чата много набързо и приключваме стрима, каче. Така че преди... Добре, така. Порното какво с джеджето може да е много странно да ти донесе, човек. Не се срамувам изобщо да кажа, че гледам порно с джуджета. Ама въобще. Тя е... Иначе. Махам максвит 60%, не че слагам максвит 100%. Но то е... Но също. То изтри коментара... Не бе. Що те спам заради това? Ако ще щата, тук що четох нещо доста интересно. Може да направят смарт контракт на определен блокчейн. Няма да споменавам име, но определено за тебе също. Какво мислиш? Окей. Okay. Принтирането на лист, скриншот на твоя проблематичен пост. Идването от полицаите да те губи в най-добрия случай е като снимката от кат. Но от киберсигурност. Там полиция. Това ще е ужас. Можно е да сте търгуват апартаменти под формата на смарт контракт и NFT-та. Адано, ще видим. Ще се строи още много инте години. Минавам отново, просто кажа криптоинска.com, ликът е долу в описанието, може да слупите супер яка криптоинска, супер яка чаша. Ето някъде е моята чаша с кафето, която ми е естествено крипто чаша и така нататък. Това тук е Uniswap. В Uniswap може да вадите пасивен доход с вашия биткоин и етериум. Обяснено е на дълго и на широко. Как в ето този курс? За всички хора, които имат над 2-3 хиляди лева в биткоин, правят грешка, ако не си държат биткоина на Ledger Nano XS или някой друг хардуерен портфел. Създал съм курс в Udemy на български език. Съдържанието е час и половина, което може да гледате във всеки един момент. Този курс ще получи четвърти или трети, не знам кой е, май трети, безплатен апдейт. Няма значение, няма детайли за какъв точно ще бъде апдейта. Да, така че закупувайки този курс, ще го имате вовеки и ще го имате за всички последващи апдейти. Най-доброто нещо, което можете да направите, за да подкрепите канала, да станете патреони, било то с 10 лева на месец, 20 лева на месец, 40 лева на месец или колкото имате финансова възможност. Всяка една от тези нива или всяко следващо ниво дава възможността да пишете в нашия Discord и да имате активна роля в нашия Discord, да виждате скритите канали, да участвате в дискусиите, да участвате в квизовете и така нататък. Bitcoin Bar, 2 декември, събота, София. Ако сте от провинцията, сега е момента да планувате, за да можете да дойдете на време. Ако не сте от провинцията, очаквам сте там и събота и неделя. В петък местата вече са запълнени. За събота нямаме коверти. Който превари, той завари. Който той иди, за него ще има място. Който не е дошъл, няма да има място. Лека вечер желая и до скори срещи.